Здравейте хора, аз съм Йондрес. Днес ще снимаме на блокаде. Да пуснем звука. Ще играем на танкс. Така, блокаде не съм играл от много време, обаче сега ще играя. Аз съм от сините, винаги от сините. Взимаме снайпера, това пистолетче, така, тия работи, това. Друго може ли? Не. Така, добре. Това е с танковете. То пък ме уби веднага. Веднага един танк ме нападна. Ще го убия се. Айде, чакай. То пък сега не го оцели. Добре, ще скрия тук. Той излезе. Добре. Още ли съм тук? Снайпер, давай. Добре. Някой гръмна танк. Готово. Да, и разбира се, като вляза, ще ме убият. То няма да укис. Добре, сега го Добре, убивам танк, обаче не ме цели танк. Не виждам да ме цели танк, изписва, че ме убива танк. Аз съм 10 левел. Там има един червен. Добре. Убихме го. Още един червен. Той има цели. Чакай. Не. Слизам. Така. Добре. Тук да има наблизко някой. Не. Значи тръгваме с танка. Ходя с танк. Ето. Има един червен танк. Изревихме го. Танка минава през къщи и руши всичко, защото на него не му пука. Така, айде минава, бе. Ко се бъбне? Добре. Там има червени танкове, които гърмят нашите танкове и нашите хора. Айде, бе, убий го. Готово. Убих 2 човека за сега. Още един червен танк. Не. Така. Мисля, сляза от танка, защото ме целят. Кой? Ти ли? Така, тук ни водят по точки. Не, по убийства. То скоро ли е? Той е 10. Опс. Така, аз ще кача и там горе. На високо. За да снайпвам хора. Така. Не! Добре. Цък. Така. Останах с 25 купчета. Така. Сега. Тук ще ви покажа колко съм добър като снайперист. Ще докажа, че съм убивал много хора с този снайпер. Там гърмят разни работи. Добре, айде. Седно с този снайпер. Там има един... гръмнаха го. Там има един светещ танк. Така, ще ги гръмнем и двамата. Това как стреля, бе?
Това ги засича и гърми. Нещо такова. Опа! Чакай малко. Добре, това... Чай сега. Прицелвам се и го махам. Преди малко що не стана? Добре, тръгваме с танка напред. Рушим всичко. Опа. Така. Сега ще ме гръмне. Не, той излезе. Добре. Ако сгазя някой с танка, умираше ли? Убих. Кой ме стреля? Друг танк. Ма то слизал с фул танк, аз забравих. И пак танк ме уби. Сега спълнах на най-тъпото място. И ще трябва да вървя до средата. Така, близко до средата. И тогава, тъкмо когато отидах към средата, някой ще ме гръмне с снайпер. Така. Там има един... пак същия... той тосле, аз сега ще го гръмна. Чакай, танк, спри. По-бавно. Когато нямам танк, се качвам на другите и те ме возят. Чакай бе, спри. Давай, ти си. Сега. От кой умрях? Но той то се втори левел в танка. Сега. Като го засека. Направо му сцепих и главата и танка. Качваме се тук и оцелим онзи танк, който ни убива, защото танка, в който се качихме, беше на малко кръв. Тогава всичко гърми. Там някакъв се противопоставя на наш танк. И базука има. Бе, къде ми цели този снайпер? Убих. Не. Така. Мина. Танка гръмна. Има още един. С тази базука не разбирам как се стреля. Аз се опитвам да... Така, имам 3 патрона. Това го засича. Ясно. Разбрах сега. Значи, чай ти да умреш. С пистолета ще трябва. Как не те оцелвам? Аз от коя... От синята съм. Така, значи, засичам го. Трябва да го държа... Да го държа докато не умра. Така. Нека убием още някой. Моля ви се, дайте да убия някой. То пък те ще победят сега. Защото с повече точки. Така, целим един танк. Засичаме още един. Добре, поне тази базука да гръмне за край на епизода. Добре. И довиждане, аз бях Йондрес и благодаря, че гледахте това видео. Чао!